хващи, бе? Да те хващам ли аз тебе? Кой ще е моето момче? Кой стана, мамо? Кой стана? Чакай. Кой стана, бе? Кой стана, бебче? Кой стана, бе? Ти като кученцето ли си, мамо? А? Коти куче ли си? Кучи кот? Или коти куч? О-да-да-да! Ей, красотичке! Дай да го видаме. Дай да го видаме. Дай да го видаме. Кой стана, бе? Ключ, Патринчо. Чакай да го видя с това ключ. Здравей. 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 Ей, голям чок. Грисло. Кой стана, Клеоче? Бачо, къде е Бачо? Бачо, къде е? Къде е Бачо, бе? Ей, свинщето на мамо.